И здравейте хора, аз съм Гошко. Днес, както виждате, ще снимаме на Adobe. Малко ми лагва. Така. Сега отиваме, ще лупим това яйце. Може да ми се фолните за канала в... Опа, къде влязох аз? Може да ми се фолните за канала в TikTok, панчка, долна съд, долна буза. И може, ако искате и за другият ми акаунт, за другият ми, който е 4k.Гошко. Сега, какво друго искаш? Отиваме на там. Имам и още едно яйце, пишете долу в коментарите дали искате другият епизод или по-другият да излюпа и това яйце или да си го трейда. Сега ще излюпим това, ще се надяваме да ни се падне. Почти сме го излюпили. Сега отиваме в къщата. Яйцето, кой беше? Мушка в ваната. И ще чакаме за други мисии. Имаме още една и тя е ядене. Тук не може. Това яйце ще го излюпим. Мога да си купа и едно. Значи хора, ще си купа едно за 500. Нали най-малките бяха за 500. Ще си купа едно за 500 и ще има за другите видеа какво да правим. Ще има да лупим още едно. Или това другото моето. Таковато може да го трейд. Не съм съвсем сигурен. Или може и да го излюпа. Да. Очаквайте в клипът ми. В клипът. Един от новите, които скоро ще направя в TikTok. Как се показвам айтемите в но вие вече сте го гледали. Ще знаете, ще го показвам тези и остават ми една мисия. Оставаме една мисия и го лупя. Ще се излюпя. Така, отиваме. Айде, сега да видим. Какво ще ми се падне? И... това? Не. Ще си го запазя. Да, не е яко. Като цяло. Пишете долу в коментарите дали искате да отворя и другото яйце. Това ми се падна. И да, ако ви бъдете, се абонирайте. Чао, чао!